Имаме доста работа да свършим, господин Рангелов. За мен отново е чест да ви приветствам на нашия бизнес семинар. Има три основни въпроса, върху които аз дискутирам винаги, когато правя своите обучения относно компанията. Те са свързани с най-основополагащия въпрос в нашето битие. Защо тази индустрия? На първо място аз видях в тази индустрия, че аз мога да започна с много малко финанси. Не е необходимо да напускам работата си или бизнеса си, за да участвам в това ново начинание. Харесва ми факта, че мога да бъда успешен единствено и само като правят другите успешни. Като в никоя друга индустрия не можеш да видиш интереса на толкова много хора събран в една точка и всички заедно да акумулират печалби. Остават 2 месеца за квалификациите за лидерски семинар през месец декември и дестинацията е Виена, Австрия. Аз ви насърчавам всеки един от вас да направи всичко възможно да бъде част от този семинар. Днес, в този последен час на нашия бизнес ден, както винаги, ние ще извикаме тук отпред всеки един достигнал ранг в кариерата на Safe Company и заедно с господин Петров ще наградим всички заслужили тези рангове. Аз ще поканя господин Николай Стоянов, Елит Стар 1. Господин Валери Драганов. Не бъдете просто екип, бъдете приятели, станете семейство, защото приятелите са семейството, което всеки може да си избере. Жулия Иванова. Елена Кънова, Елит Стар 1. Минчо Драгоманов. Максимум до 2 години този човек има потенциала да стане един от ключовите лидери на компанията в България, в Европа и в целия свят. Господин Пламен Брънков. Всеки един от вас има част от тази значка. Единственото, което искам да направя е да благодаря на вас. Всички бизнес партньори.